noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Ali Набат, Симон Пестана, със специалното участие на Хайме Араке, Албаро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Готиерес, във венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика, сценарий Мартин Аан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Велимисар, Алби Дебрил, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Оператор Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. 91-и епизод. Щом вече знаете пола на детето ми, защо не ми го кажете? Защото може да решите да се отдалечите от мен. От всички. Затова сметнах, че е по-добре така. А, чудесно. Първо убивате тигъра, после ви е страх от кожата. Нали ви настоявахте да дойда тук? Да проверите как си и да ми кажете пола на бебето ми. Даже мен ентусиазирахте. Освен това, знаете ли, че ще си намеря друг лекар и той няма да ми откаже да ми каже дали ще има момче или момиче? Не, моля ви. Не мога да позволя да сте срещу мен. Не можете да предадете доверието, което Расмо ми е гласувал. Добре, Анхелика, бихте ли могли да отнемете живота на собственото си дете от любопитство? Заради един обикновен каприз? Не, но... Не ми говорите така, че съвсем се обърквам. Защо винаги ме карате да се страхувам, а? Не говорете така. Просто споделям притеснения. Единственото, за което претендираме, да пазя и да спася детето ви. Освен това... За какво вие да знаете пола? Каквото и да е, вие ще го обичате. Но другите от семейство Делавила? Не. Моля ви, проумейте го. Ако се разбере пола на това създание, вие и детето ви, няма да останете живи, за да можете да го разказвате. Не. Гуито, това не може да се случи на мен или на детето ми. Нищо няма да му се случи. Ето какво направихте. Ето. Спокойно. Елате. Ето. Седнете, моля ви, и вземете. Изпийте този чай. Аз го приготвям. Изпийте го. Успокояващо. Къде ли се е завряла Анхелика? Според мен отишла да се поразходи. Ние тук се притесняваме. Дано е така, скъпи. Да не е нещо друго. Наистина, защото в тази къща всичко може да се случи. И този убиец, който напада всички и най-вече сестра ми... Господи, които... Моля те, да ни... Това животно да ни направи нещо лошо, моля те. Стига, бе, не предизвиквай съдбата. Дори не го споменавай, за да не се появява. Я ми кажете, мина с нея ли беше? Не, скъпи, мина в мазето с Франциска. Какво? Пак ли клюкарско събрание? Сега пък какво става? Скъпа Анхелика изчезнала, няма я. Много е забавно с тези егоцентрици в тази къща. А не, аз си отивам в стаята. Със сигурност се е завряла някъде из къщата и върши глупости. Повикай ме, ако има нещо. Не, по-добре не дей. Какво има, защо ме гледате така? Да не ви дължа нещо, а? Препоръчително е да намалите консумацията на сол, за да не ви се подуват краката. Работата е там, че Матилде много ме глези, разбирате ли? Добре, да оставим това на страна. Много време за приказки отделяме, а почти не се познаваме. Анхелика,
Защо поставяте толкова прегради, за да не бъдем заедно? Да не би да очаквате някого? Не, не, господи докторе, не е това просто. Аз не мога просто така да изчезвам от къщата, защото всички се втурват да ме търсят като луди. Не знаете ли, че получих една заплаха в имението? Как така са ви заплашили? Така. Беше ужасно преживяване. Получих някаква бележка, като онези, които праща убийца. Изглеждаше същата с онези изрязани букви и всичко. Затова не мога просто да изчезна, защото всички започват да ми издирват истерично и дори могат да се обадят в полицията. Сега разбирате ли? Искам да ми разкажете всичко за тази бележка. Гледай ти, какъв сладур бил баща ми. Мислиш, че всичко се оправя с кутия бомбони? Знам, че това, което направих, е ужасно. Браво, браво! Май започваме да напредваме. Добре де, поне си откровен и не твърдиш, че е паднала по стълбите, че се е нападнали или, Боже, ударила се в камината. Малена, моля те, остави ме аз да говоря. Слушай, татко, нищо, което кажеш в момента, няма да оправдае тази бруталност. Знаеш ли, че насилието над жената е подсъдно? Чуй ме, татко, ако това се случи още веднъж, аз лично ще те предам и ще убедя мама да се разведе. Знаеш, че съм способна. Малинита, моля те, как може да си толкова жестока с баща си? Не можеш ли да разбереш какво преживява той в момента? Мислиш ли, че е лесно Алехандро го обвини в убийство? Остави я. Мислиш ли, че хората не губят контрол? Остави я, Роса Елена. Тя е права. Аз съм чудовище животно. Държах се много лошо с теб. Прости ми, любов моя. Няма нищо, скъпи. Трябва да знам точно как се случи всичко. Това, че убийцът ви е оставил бележка в имението, ми се струва невероятно. Да, дама, наистина трябва да си много нагъл, за да направиш нещо такова. Абсолютно идиотщина. Аз, разбира се, се направих на много силна, ама за малко да получа удар. И по кое време се случи това? Къде? Каква беше хартията? Ами, беше около 10 сутринта. Аз бях в конюшнята да върша някои неща и чух някакъв шум. Обърнах се и видях някакъв лист, залепен на стената. Беше съвсем обикновен, като страница от писмо. И беше с тези изрязани букви. И какво пишеше? Стой далече от Марсело. Каква глупост! Ама че идиотска бележка! Не може да бъде! Това е невежество! Абсурд! Аз... Ах, колко жалко, че не можахте да изпиете чая, който приготвих с толкова грижа. Да. Към здравето ви, разбира се. И, извинете, оставих. Боже, това прилича на кочина, нали? Е, добре, но при следваща възможност ще пина от тази вкусна отвара, която ми приготвихте, защото сега наистина си отива. Ангелика! Няма да позволя никой да провали плановете ми! Никой. Ребека, как може да си толкова безчувствена? Матилде, моля те, какво ме интересува това, че населенката е хрумнал да играе на криеница? Сестра ми, не е такава, госпожо Ребека, трябва да се е случило нещо. Убийцът би ни направил услуга. Ей, къде отивате? Каква е тази кутия? Кутията... В нея погребах Мънчита. Да. Нали? Спомняте си, котето ми Мънчита беше толкова сладичко. Франциска, не ми казвай, че това са... Това са бижутата и аз ги намерих, което означава, че са си мои. Това са бижутата? Не. Дай ми ги. Дай ми ги. Не се приближавай, мои са. Дай ми ги. Моля ви. Пусни ме. Няма да ги пусна. Пусни ме. Ребека. Франциска. Кажи да ги пусне. Дай тази кутия. Скъпа, той толкова съжалява. Къса ми се сърцето, като го гледам. Виж, мила, донеси ми бомбони. Добре, мамо. Щом му прощаваш, няма да се противя. Защото наистина изглежда разкаян. Но ако па го направи, аз ще го предам, мамо. Искаш или не? Е, щом вие си говорите, аз ще се оттегля. Не, скъпи, как ти хрумна, ние сме семейство. Е, Малена, по
посещаваш ли още психиатър в четвъртък? Да. Защо? Имам нужда от помощ. Не мога да продължавам да рискувам брака си, семейството си. Аз съм болен. Имам нужда от лечение. Съжалявам. Не. Не мога да повярвам, татко. Не знаеш колко ме радваш. Вселената ме чу. Ти те беше права. Кристалите ми го казаха. Уго, любов моя, ще дойда с теб. Предпочитам да отида сам. Достатъчно се срамувам от Малена. На първата среща ще отида сам. Пусни кутията, Франциска. Стига бе! Лукас, намери ми нещо, нож или нещо, каквото и да е. Трябва да отворим кутията. И аз мисля, че трябва. Би трябвало да изчакаме Диего. Диего трябва да реши какво ще правим. Освен това, това е моето откритие. Ти не трябва да правиш нищо с откритието ми. А що ме мое, аз имам всички права. Хайде, дай ми я. Госпожа Франциска, права е. Точно така, нали? Не биваше да откривате тази кутия. Тя няма да донесе нищо добро. Може лошия дух на Мария Делавила още да витае. Не нахалствай, Ребека. Върни ми кутията. Ако това са бижутата, значи това е наследството ми, защото аз съм пряка потомка. А не като теб, която си втората по трета линия, а от четвъртата част на наследниците. Ще ти хлопна нещо за успокоение по главата. Франциска, удръпни се. Дръпни се или ще те размажа. Чуваш ли ме? Франциска? Франциско, стани да отвори. Света Дево, никога не съм се радвала толкова, че влизам в тази къща. Мога ли да знам къде по дяволите беше Анхелика? Анхелика, търсихме ти из цялата къща. Стихаме хора. Загрижени сте, ама чак пак толкова. Позволете ми малко да отдъхна. Какво ти става? Защо си толкова развълнувана? Изглеждаш оплашена. Да, бях с доктор Хуан Мария да ме... Тръгнах с него, защото... Ами той почти ме завлече, че не ме бил преглеждал отдавна, че това, че онова. А каза ли нещо? Случи ли се нещо странно? Всъщност да. Наистина беше странен, особен. Знам, че от което не се умира се дебере, но той много държеше да изпие един чай. Чай, който самият той беше приготвил, а на мен това не ми хареса. Аз го разсипах. Ахелико, още сега ще ни разкажеш подробно какво ти каза и какво те е питал този. Боже! Вижте! Скъпоценностите на царица Соломона. Тоест на Мария Делавила. Непоносимата богаташка. Тоест моята майка. Имам право да избирам първа. Искам тази с черните маниста, тъй като съм пряката потомка. Не като теб назад в класацията. Както когато Бог е измислил. Млъкни, затвори си устата. Като си помисля колко я търсихме, а е била толкова близо. Най-накрая накидът на Мария Делавила се появиха. Как така са се появили? Дай ми съм Ребека. Не. Дай ги. Дай ми ги, Матилде. Дай бижутата, няма да ви оставя да се убиете. Заради тях няма да ги дам. На теб какво ти става? Нападението на лудите крави. Ти какво си въобразяваш, а? Слушай, маце, ако тези накити са наследството, значи няма да ги пипнеш. Те ми принадлежат, дай ми ги. Не, Франциска, не. Няма да ги дам на нито една от вас, разбрахте ли? Нито на теб. Нито на теб. Как така този клоун, Хуан Мария, няма да иска да ти каже пола на внучето ми? Как? Така, както го чувате. Наприказва ми куп странни неща, че е за доброто на детето ми, за да го предпази и че е по-добре да се пази в тайна. Ама какво се въобразява това, докторче? Този заслужава камък по муцумата за това, че още е на ведомост в хотела. Това е безобразие, да отказва да ни каже нещо толкова важно, като това дали внучето ми ще е момче. По дяволите, Чичо, не ме е притеснява това странното му поведение. Чу какво каза, че той много се подразнил, когато е споменала бележката на убиеца, която се появи в имението. Да, и мен това ме оплаши, защото искаше да научи най-малката подробност. Искаше да му кажа къде точно е била, в колко часа е намерена и размера на бележката. Направо беше побеснял. Така ли? Простете, че се намесвам, но ми се струва, че поведението на Хуан Мария Ваехо е малко странно. Не знам, аз лично го намирам за странно. Да не би този Хуан Мария да е нищожеството, което избива семейството ми. Наистина от години не съм се чувствал така добре. Да, аз също. Като прекараш няколко часа извън къщата, забравяш за семейните проблеми. Впечатлен съм, госпожо Нати. Вие сте толкова
открита, симпатична. С вас човек не се чувства зле, въпреки че сте толкова фина, а другия е нормален, обикновен. Стига толкова. Време е да си ходим. Хайде. Предполагате, че Хуан Мария може да е убийца? Боже, Господи, аз му се доверявам като на лекар. Но какъв интерес може да има той към това семейство? Какво би спечелил, като ни избие? Не знам. Всичко е толкова абсурдно, като самия убиец. Диего? Диего, появиха се накитите на майка ти, виж. Какво каза? Точно така, драги, правилно чу, съкровището се появи. На вас? Че не знаеш кой е главният герой в сагата с разкритието. Тази тук е Естелита Делиано. Какво ще кажеш? Знаеш каква съм, страшно съм амбициозна и доста методична. Затова, когато реша да търся, търся и претърсвам и разбира се, оплитам конците, но в крайна сметка намирам. Така е, драги, защото съм невероятно упорита. Кажете сега, кой е лудият, а? Мълчите, защото не знаете. Бях убедена, че тези бижута са някъде из къщата. И сега край. Няма да има повече проблеми и недоразумения в тази къща. Край. Свърши се. Добре, сега, когато се появиха накитите, се надявам всичко да се разреши, да се продадат и да получа своя дял. А как така тези бижута са в къщата? Не беше ли ти отговорната за това те да са до майка ми, когато я погребваха? Диего, защо ми говориш така? Защото така! Така! Тези накити не ти ли бяха поверени на теб? Не бяха ли от теб преди да умре Родриго? Защото знаеш и какво означава това? Че ти би могла да си убийцата! Слушайте, Пепе, факта, че съм прекарала след обеда с вас и съм изпила едно безалкохолно, не означава нищо. Нито ще си говорим на ти, нито ще си ставаме близки приятели. Това никога не бях си го помислил, госпожо Нати. Надявам се, защото разликите съществуват. Аз съм ви началник, а вие сте предприемач, затова моля ви, не правете грешки. Не се притеснявайте, никога няма да сбъркам с вас. Не бих искала да ви поставям на мястото ви, затова ви предупреждавам. Господи, истината е, че не биваше да идвам с вас. Това беше голяма глупост, защото хората ще си извадят грешни изводи, ще тълкуват нещата неправилно. Знаете как е по принцип. По-добре не продължавайте. Вие винаги ме поставяте на място. Аз знам кое е то. Вече ви казах, че никога няма да сбъркам с вас. И мисля, че е по-добре да не продължаваме, защото разговорът става много сложен. Слушай, казвай или не отговарям. Диего, какво искаш да ти кажа? Единственото, което искам, е да направиш нещо с тези бижута, за да приключим с ужаса, обидите и честолюбието в този дом. Нищо не съм направила. Защо не ми вярваш? Защото не мога да ти повярвам, жено. Защото на теб ти бяха поверени. И ако не са погребани с майка ми, това е защото ти си ги задържала. Един бог знае с какви намерения. Слушай, ще те... Боже, Дон Диего! Успокой се. Моля, успокой се. Нали, че Франциска е тази, която е намерила бижутата. Хей, по-леко, какво става? Ритай в друга посока. Единствено, което направих е да открия съкровището на пирата Мария де Лавила. Оттам нататък да се завра в гроба и да я отмъкна скъпоценностите, не бих могла дори с пистолет опрям в главата. Стига, Франциска, не си изпускай нервите. Как не изпитвам ярост? Чичо, знам, че положението е деликатно. Но да обвиняваш Матилда не е правилно. Откъде да знае какво е станало? А кое е правилното? Да ръкопляскам на това, че са си присвоили бижутата на майка ми? Бог знае с каква умисъл. От амбиция. Хайде, говори. Спокойно. Стига, престанете. Ще ми извините, но този път прекалихте с Матилда. Какво е това? Дори не я оставяте да говори. Хайде. Матилда, говори. Кажи каквото искаш. А вие двете си развържете езиците, за да спрат да обвиняват Матилде. Здравейте. Здравейте. Комисар, спомняте ли си за мен? А, да. Доктор Ангуло. Моника, нали така? Да, да. Заповядайте. Благодаря. Седнете.
Нека продължа това посещение. Ами, след разговора, който имахме миналия път, аз се притесних. Вижте, за мен Хуан Мария беше затворена глава в живота ми. Какво се случи? Спомните ли си нещо? Някоя подробност за това съкровище, бившият ви годеник? Всъщност толкова се заинтригувах, че реших да се обадя на една приятелка, която беше негова съпруга. Какво? Хуан Мария е бил женен? Да, той беше женен за Елиса Куеро, една приятелка. Ако може да се нарече така жената, която ми отне годеник. Въпреки, че знаете ли, сега се мисля, че ми е направила услуга. Искате ли да ви разкажа какво се случи с приятелката ми? Да, разбира се, не се притеснявайте, продължавайте. Не изпитвам страх. Знаете ли, ужасно е, че това се е случило на мен. Искате ли да ви разкажа? Моля те, осъзнай се. Това, което Анхелика казва, е вярно. Матилда не е способна да поругае гроба на баба Мария. Тогава защо не казва нищо? Защо мълчи? Ако не е тя, значи прикрива някого. И ако се осъзнае, както казваш, значи никой не е виновен, защото всички са от семейството ми, а все някой трябва да е. Моля, успокойте се. Фактът, че Матилда ги е намерила, не означава, че са били у нея. По-скоро би ги продала и тогава щеше да е спокойна до края на дните си. Нали, Мати? Така е. Матилда, защо не кажеш нещо? Кажи истината. Не, почакай. Нали не тя ги е намерила? Не беше нито от тя, нито от тете. Аз ги намерих, трябва да се знае. И в Венецуела, и в околностите. Франциска, виждам на къде биеш. Факта, че си ги намерила, не те прави техен собственик, драга. Не става дума за това в кого са бижутата, а кой ги е извадил от гроба. Слушайте, искам всички да излезете, а ти оставаш тук, защото искам да поговоря с теб, Матилде. Ще поговорите. Хайде, моля ви, по дяволите. Добре, де. Чичо. Дон Диего, надявам се да не забравиш онова, което ми каза за онази голяма любов. Минулото. Не, аз отивам в стаята, защото ако продължа с тези вълнения, детето ми ще се роди. Право. Хайде, ще те придружа. Тази къща е невероятно. Момиче, истински цирк. Така е. Махни се, хайде, че ме изнервеш. Остави, махни се. Най-лошото е, че този, когото са бижутата, най-вероятно убиеца. Хосе Торибио, не ти ли каза? Аз не съм съгласна с това, Рожве. И знаеш ли, няма да гласувам, защото моят брат е срещу Матилде и си мисля, че тя е човека, който е обрал бижутата на Мария де Лавила от ковчега. Не, защо ли? Защото Матилде е чиста маце. Казвам ти, ти какво мислиш? Какво? Аз? Какво ли ще стане с тези проклети бижута? Бяха страхотни, нали? Предполагам, че татко няма да ги върне в ковчега на баба. Всичко свърши. Тя е мъртва. Да им се наслади някой друг, нали? Какво искаш да кажеш? На теб какво ти е? Това не е твоя работа. Скъпа, остави ни да се оправяме с семейните си проблеми. Ти се погрижи за спа-центъра. Хайде! Моля ви, не спирайте, разказвайте. Кажете, какво се случи с приятелката ви? Ами тя просто изчезна и никой не знае нищо за нея. Те се ожениха, заминаха на пътешествие и Хуан Мария се върна сам. Госпожице, ще ме извините, но знам, че този доктор е странен, но това звучи като разказ на изоставена и наранена жена. Какво? Много сте нетактичен. Знаете ли, че аз имам много работа и не съм дошла тук, за да си измислям разни истории. Добре, сега аз ще ви кажа нещо. Знам всичко за живота и чудесата на докторчето. И никъде няма никаква сватба и няма да повярвам на вашето разказче. Добре, не ми вярвайте, но вие губите. Но ви казвам, той се ожени за нея. А освен това, това животно бившия ми годеник получи застраховката и живот. И откъде знаете? Как го научихте? Вас не ви засяга. Важното е, че аз съм го научила, а вие трябва да го разследвате. За това сте полицай, нали? Щом не ми вярвате. Извинете, докторе. Как казахте, се казва или се е казвала приятелката ви? Елиза Куеро. Куеро. Довиждане. Здравей, Нати. Здравей, Алекс. Ще ми подпишеш ли едни документи? Отивам до министерството, за да придвижа разрешителното за хотела. Разбира се.
Нати? Да. Току-що се обади Диего. Притеснен е, каза, че... Изглежда в дома ви се е появила кутия с бижутата на Мария Далила. Не е възможно. Здрасти, госе Торибио. Здравей. Появи се една кутия с бижутата на Мария Делавила. И къде е бил? Мазето. Но това не е най-интересното. Изглежда убийцата е оставил някакви бижута, след като е убил бащата на Марсело. Това го знам. Някакъв странен накид с форма на шишенце, в което имало отрова, същата с която е убивано половината човечество. Не може да бъде, Хосе Торибио. Почувствам ли, че случаят започва да се изяснява, се появява някой и ни гаси светлината. Искам да погледна всички улики, които са се появили от началото на този случай. Шишета, перуки, бележки, всичко. Разбираш ли? Всичко това при Осорио в лабораторията. Добре. Почакай малко, не тръгвай. Приготвил съм ти една изненада. Срещнах се с доктор Моника Ангуло. Бившата годеница на Хуан Мария, нали? Да. Какво каза? Виждаш ли това име? Познай, чие е. Това е съпругата на нашия приятел Хуан Мария Ваехо. Какво? Не те разбирам, скъпа, кълна се. Защо толкова се стараеш? Да ме убедиш, че тези бижута не са мои? Аз дори не ги искам. Нека ти кажа, скъпа, направо ме караш да упорствам, защото всеки път, когато ти кажа нещо... Какво става? Нищо. Коконата си измисля разни неща. Сякаш бих могла да си окича на врата всичките дрънкулки на покойната си майка. Нещо ново. Появиха ли се бижутата? Да, баща ми е бесен. Библиотеката е спори с Матилде. С Матилде? Да. Той мисли, че тя е откраднала бижутата от гроба на баба. А Матилде каза ли кой е? Въпреки, че тя не би издала никого, дори да знае нещо. Я почакай малко. Вие, като че ли знаете нещо? Господи, вътре Матилде се пържи на бабен огън, а? Диего! Тук ма има някой, който знае нещо. Казвам ти честно, в тази къща всеки има своя тайна. Я ми кажи, ти си сигурна, че не си опитала и капка от чая на този шаман Хуан Мария, нали? Да, спокойно. Единствените напитки, които пия, са тези, които приготвят майка ми и кръстницата Естер. Този и вода да ми подарява няма да пия. Не, никога. Освен това, Мина, напоследък съм някак си недоверчива. Нищо не ми харесва. Не знам какво ми става. Да, но при всички положения, внимавай с този шарлатанин. От това, което ми разказа, мисля, че не е чист. Стига да. Анхелика, слава Богу. Добре ли си, сестричка? Да. Най-накрая. Марсело ми каза, че си изчезнала, после, че си ходила при онзи доктор. Анхелика, точно при него ли? Този определено е по-странен от кръст насред шосе. Просто ме хвана неподготвена. Да, бе. Корина, какво можех да направя? Хвана ме неподготвена, трябвало да отида. Не знам какво е истината, че не се държа лошо с мен, освен това Ерасмо му имаше доверие. Научи ли вече за онзи пакет с вещи, които намерихме в мазето? Да, научих вече, но честно казано не ме интересува. Ако искат всички от семейството да се избият за парите, да правят каквото искат. За мен най-важното е сестра ми. Знаеш ли кое е най-странното, Корина? Ето тук има нещо, което чувърка, не знам, като бълха в ухото. Какво може да е, Анхелика? Хуан Мария е луд. Можеш ли да повярваш, че отказа да ми каже дали ще имам момче или момиче? Как така не знаете? И искам да ви кажа, че никак не ви отива да стискате устни, защото в този живот, приятелю, трябва да си верен. А тази мацка тук, тя е наша приятелка и е невинна за всичко. Затова говорете сега или замълчете завинаги. Диего чудесно знае, че Матилде не е способна на такова нещо. Правилно? А, слушай, щом се съгласи с едното, така ще стане и с другото. Сега отваряш касата, изваждаш бижутата и ми ги даваш. Ама какво ти става, бе, жена? Нали каза, че не ги искаш? Грешка? Казах, че не мисля да ги ползвам, но мисля да ги продам. Защото, слушай, ще ги продам, гушкам парите и после си отварям една сладкарница. Тези бижута са на когото си бяха. На Мария Делавила. Искам това да ви е ясно, защото добре ви познавам.
Добре де, а ти какво мислиш да правиш? Да не мислиш да отвориш гроба на майка си, за да й върнеш бижутата на тази мумия. Франциска, не говори глупости. Слушай, приятел, помисли добре. Да знаеш, аз гледах един филм, в който един мъж отваря един гроб и му се всели духа на умрялата. Много ще си хупав на твоята възраст, пелерина, с перука и с всичките бижута, така нагласен. И погледите, и веждите, виждам те на централния булевард, защото нека ти кажа, майка ми наистина беше много хубава и уважавана жена. Изобщо, но беше и много ненаситна, скъпи. Идваше и отвътре. По дяволите, вие наистина ме разочаровахте. Не знам как можете да делите бижутата на майка ми, знаеки, че е пороган гроба й. Ама какво изобщо имам да обсъждам с вас? А ти, Матилде, знаеш какво трябва да направиш? Какво? Какво? Виж, глупако, какво? Какво трябва да направи, а? Това е кошмар. Какво трябва да направи, Матилде, Матилде? Щом Хуан Мария не искал да ти каже пола на бебето, значи може да е момче, Хелика. Даже смятам, че е момче. Не знам. Може да е. О. Сега си остава съмнението. Ужас! Но си мисля, че може пък така да е по-добре. Ще съм по-спокойна. Боже, в днешно време всеки знае какво ще роди. Разбира се. Така, Хелика, в това няма никакъв смисъл, защото ако той случайно е в комбина с някой от семейството, за да отнемат наследството, мисля, че тогава би ти казал, за да кажеш на всички и така да те махне от пътя си. Не мислиш ли, сестрички? Прекали рожбе, защото ако този доктор каже на Хелика, че бебето и ще е момиче, да, и отстранява завинаги, праща я в планината и точка, така си опича нещата. Да, така е. Значи, детето ти трябва да е момче, Хелика, а отгоре на всичко е наследник. Определено Хуан Мария иска нещо. Но какво? Анхелика, много внимавай с него. Много. Така ще правя, Корина. Дали животът на детето ми е в опасност? Не, Гуито, не позволявай да му се случи нещо. Моля те, сега изпитвам повече от недоверие към всички. Трябва да ми кажеш дали си решила да дадеш детето си за осиновяване или не. Не знам, докторе, разберете ме. Аз съм много бедна жена. Но да изоставиш детето си... Не знам, трябва да е много болезнено. Разберете ме, много е грозно. Да, представям си. Но трябва да ме уведомите на време. Разберете, че трябва да реша сега. Какво става? Майка ви не ви ли е учила да чукате? Да, но трябва да говоря с теб. Сега, сериозно. И знам, че ти интересува. Този луд старец, да те разплаква теб, която... Изчакай да го сполети кармата, тогава да го видим. Как е възможно всичките тези личуги в къщата да се захване с най-готиния човек наоколо? Как е възможно? Кажи ми! За Бога, Матилде, пий ни един чай, за да се успокоиш. Диего си има своите лоши моменти, но му минават. За какво си говорихте? Защо не се защити? Добре, не стига, Матилде, престани, зарежи това. Не си заслужава да плачеш безутешно. Да забравим за случилото се, а? Този път не е толкова просто, скъпа, моля те. Но защо? Какво стана? Какво ти каза баща ми? Хайде, Матилде, държиш се като онези монахини, които дават клетва за мълчание. Говори. Като не каза нищо, аз я изхвърлих. Казах и да си върви от къщата. Много си нечестен, Диего. Но ще се наложи да си върнеш думите назад. Не можеш да изхвърлиш, татко. По-добре забрави за това. Бабата не я интересува дали са поругали нечий гроб. Това, което има значение, че бижутът се появиха и какво ще правиш с тях. И бъди така добър да разграничиш Матилда от всичко. Моля те. Ако тя си тръгне, всички ние ще си отидем. Не мога да приема, че са поругали гроба на майка ми. Това е... Вече не се уважава дори волята на мъртвите. И всичко това за пари. Добре знаете, че няма за какво да говорим. Не сте ми симпатичен. Освен това, и занаятът ви ми се струва отвратителен. Замесвате се с единственото, което ме интересува и обичам на света. Затова по-добре ми се махнете от очите. Слушай, докторче. Това, което искам да ти кажа, ще те заинтригува, окей? Затова се дръж добре и слушай, иначе ще те хванат. Намериха накитите на Мария Делавила.
Накити ти и казваш, така ли? Точно така. Сериозно ли е това? Абсолютно. Кой ви каза? Така. Какво се иска от мен? Пари. И то много. Искам достатъчно пари, нали знаеш, за да си затварям устата. Знаеш всичко, което аз знам. Всичко, което мога да кажа на полицията, ако ме попита. Знаеш всичко, което открих. Амбиция. Това, което ме влудява, е, че не се защитаваш. Говори. За какво, скъпа? Не разбра ли какво мисли брат ти за мен? Така както той смята, че не си заслужава да разговаря с нас, аз мисля, че не заслужава това обяснение. Да остане в заблудата. Не, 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 не. Какво общо има това? Кажи му го в очите. Нали казваше, че в очите на хората можеш да видиш истината, цялата истина. Хайде, кажи му. Скъпа, вярвам в Бог. Знам, че Той ще ми помогне да изясним всичко. Не е моя задачата да изяснявам това недоразумение. Но преди това си отиваш от този дом. Не бъди глупак, Диего. Как може да ти хрумне, че Матилде може да направи нещо такова? Тогава си била ти. Защото вие двете подготвяхте тялото на майка ми. Вие двете бяхте последните, които я видяхте, преди да затворят ковчега. Но ти все повече изпускаш юздите. Не ти ли е ясно, че когато излязохме от стаята на мама, бижутата все още бяха там? Това значи, че някой ги е взел след това. Така ли тогава кой е бил? Тете! Никакъв тете! Ти се объркваш все повече и повече. Освен това, ти колекционираш вещи на стария вампир. В теб са и пелерината, и ветрилото. Така ли? А ти какво тършуваш в стаята ми? Ако знаете колко грешите, като ме шантажирате, щяхте да мълчите. Но вие предрешихте съдбата си. Ето, заповядайте. Нека да ти кажа, доктор, че сатанинският ти тон не ме плаши. Хуан Мария? Какво? Марсело те издирва. Отиде да разреши някакъв проблем с едни работници и идва насам. Помоли ме да ти предам да го изчакаш. Няма проблем, аз съм тук. Добре, Хуан Мария, благодаря за всичко. Ще поддържаме връзка. Довиждане. До скоро. Довиждане. Съкровището да няма финансови проблеми. Видях, че държи чек. Мисля, че всеки прошляк на улицата е по-щастлив от мен в тази ужасна къща. Идва ми да се затрия от лицето на земята. Някой ден ще се събудите и ще откриете, че съм заминал под дяволите. Без да ви оставя и бележка даже. Ти наистина си много проклет. Щом няма да ни оставиш дори бележка, поне картичка ни прати. Какво искаш? Да ни накажеш? Искаш да страдаме, сеньор Делавила? Искаш да ни затвориш мазето? Хайде, затвори ни тогава. Какво чакаш? Господи Диего, ще продължаваш ли да говориш глупости, без да помислиш, че обиждаш Матилде? За нищо няма да ти послужи. Матилде няма да излезе от тази къща. Няма да те подкрепя. Никой не ме слуша тук. Никой не се съобразява с мен. А аз имам право на спокойствие. Татко, не ставай смешен. Какво ще спечелиш, като изгониш Матилде? По-добре ли ще се почувстваш? Така няма да върнеш бижутата на баба. Зарежи нещата така, моля те. Слушай, Диего, стига си тормозил семейството. Вече каза, че съм била аз и точка. И ако ти се чувстваш добре, Диего Делавила, значи няма какво повече да си кажем. По дяволите, Матилде, не съм вярвал, че мразиш майка ми толкова много, че да поругаеш гроба й. Това ли искаше да постигнеш, Диего? Цялата тази тирада, за да кажеш пред семейството си, че аз съм мразила Мария Делавила. Но грешиш, Диего. Въпреки всичката болка, която тя ми причини, която беше по-малко от тази, която ти ми причиняваш сега, аз си простих. И живея спокойно, без неприязан, защото не съм направила нищо. И Бог ми е свидетел. Стига толкова, не издържам. Не, Матилде, знам кой е виновен. Изглежда приятелят ни Паоло е в сериозна икономическа криза. Занятът му запада.
Затова ми поиска пари назаем. Разбира се, не можех да му откажа. Понякога и аз съм много добродушен. И аз съм чул много за твоето добродушие, Хуан Мария. Също така чух, че се опитваш да се състезаваш Хосе Грегорио Ернандес за място на светец. Ами, поздравление! Не те мислех за шегаджия, нито за циник. Но трябва да ти кажа, че това е много лошо за проблемите, които имаме с Франциска. Алекс, слушай, ще съм ти благодарен, ако не казваш нищо от това, което си видял. На Паоло никак няма да му хареса. Прави с парите си, каквото искаш, Хуан Мария. Алекс, благодаря ти, че предупреди Хуан Мария. Няма нищо. Е, аз тръгвам. До скоро. Как си, Марсело? Лизи, Хуан Мария, заповядай си. Не се притеснявай. Искам да знам как е Анхелика. Резултатът от последните изследвания ми кажи. Ти какво знаеш, Ребека? И не ми минавай с това, че Матилде ти е давала горещ шоколад, когато си излизала от басейна. И искам доказателство. Имам ги, татко. Знам кой е, защото този човек ми го каза. Диего, сега ще трябва да целуваш подметките на Матилде за всичките ужасни неща, които й наприказва. А ти, братовчетке, не чакай прошка. Хващай си Библията под мишница, здраво я стисни, че и ти ще си получиш своето наказание. Франциска, моля те, остави Ребека да се изкаже. Гроба на баба бе пороган от майка ми, твоята съпруга. Светата вода не напита София Ечеверия. Какво ще кажеш, брат ми, а? Същата тази, която избра за своя съпруга? Не разбирам какъв интерес можеш да проявяваш към вдовицата на Ерасмо. Нали не забравяш, че все още не са приключили брачните ви отношения с сестра ми Малена? Наистина не разбирам, Хуан Мария. Интересът ми към Анхелика е ясен. И няма защо да се оправдавам. Разводът ми с Малена е факт. И всички го знаят. Добре. Стига толкова. Всеки коментар може да нарани образа, който сме си изградили за Анхелика. Изобщо не ме интересува какво мислят хората, разбираш ли? Но въртай, давай направо. Хайде, Хуан Мария. Успокой се, Марсело. Поведението ти е недопустимо. Доколкото ми е известно, не се налага да се отчитам за пациентите си. Не ставай смешен. Предупреждавам те. Ще съм много близо до Анхелика. Защото я обичам и ще се оженя за нея, въпреки че ще има дете от Ерасмо. Дете, което ще отгледам като свое. Не искам да пълниш главата и със странни идеи. Все пак ти не си единственият доктор. Анхелика не е беззащитна. Ще видим. Който се набърква в плановете ми, умира. Гледахте 91-и епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Мария Иванова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищелов. Техническа обработка Ретел Аудио Видео.